Привет, радвам се, че отново сте с нас в видеото на Smartphone BG. След дълго очакване и след много надежди, ето че ние, българските потребители, най-после дочакахме появата на смартфоните на един от най-големите световни производители – Lenovo. Мобилните телефони на компанията бързо се утвърдиха по света като символ на качество и най-вече издръжлива батерия. Ето ги сега в ръцете ни или поне един от тях. Тежката артилерия за момента в портфолиото им K920. Всъщност по-лиричното название на модела е Lenovo Vibe Z2 Pro. Това към момента е флагман със сравнително редкия 6-инчов формат на дисплея, но за щастие Lenovo предлагат и по-малки негови разновидности, които се надявам скоро да видим и в България. K920 преди всичко съчетава луксозен дизайн, най-вече заради използваните материали. Метален гръб и стъкло, което позволява приятно и бързо приплъзване на пръста върху екрана. Красиво преплетените шарки на гърба придават стилно излъчване. Този дизайн определено ще се хареса на онези потребители, които търсят нещо изчистено, но пък и отличаващо се. Дебелината е в рамките на нормалното за подобен модел, а скосените ръбове ще